Здравейте на всички от Vlog 7, аз съм Йоу. Йондо на геймплей и тук при мен са Християн, Крейзи Рофъл и Тишо. Ага. И в този епизод ще си направя мина. Ние тъкмо свършихме с Survival, т.е. не свършихме, ми приключихме епизодите. Понеже и аз ще снимам сега Два епизода направих. След това ти, като направиш Snow Survival този, ще снимаш на Дърън, след това ще си снимам на моя си Survival. Добре. Колко минути ще? Аз 10 повече няма. Не. Някъде към 10 минути. Аз моя мога да го направя 20 минути. Не, 15 или 10 и после още един епизод ще направя. Два епизода ще направя. Аз трябва да си направя 12-13 минути да направи Крейзи Рофъл. Абе, ще видя. Да не прибързваме. Втория епизод е 15 минути. Ей, аз не съм сложил тая игра да се инсталира, бе. Много Survival, че починаваме майна. Наистина. Това е с други хора. Ти си прав. Да, ма това според мен е най-хубавото от Тирана, ще е това, дето го има такова. С най-много хора. Омага, вода изкочи от някъде. Само Стел го нямаше, защото Стел му е Да. бъдната Майнкрафта. О, няма да той е може- тук мината. Ама много почне да лаги, ако станем 6 човека. Аз сега ще изтрия клиповете. Само ще остават двата деца, де снимахме сега. Окей. За да телевизия. А кога ще снимаме трети епизод, бе? Веднага след като свърши конвертирането на то, ако искате. Добре. Ами, а Крейзи Рофъл на Дърън има да снима. Ми ще снима, да. Ми ще го изчакам и я снима. И аз после и аз имам да снимам. Значи аз сега веднага след като свърши конвертирането на първи епизод, ще почна да го качвам и ще конвертирам едновременно другия епизод. Пише, че остават още 3 минути до края на конвертирането. На Щупляме секирка. 89% ми е. Кое, бе? Първи епизод на Minecraft Multiplayer Ultimate Survival. Аре тъмън един реванш. На кое? О, не мога, ще ми лаги много фифата, защото едновременно ще качвам и ще конвертирам. Охо, да. Абе, нали аз ще таковам, бе? Абе, FIFA 7, бе. Ама то ще Да, бе. му лаги. Това конвертирането не изисква малко ресурси. Така е. Аз сега ще си видя как ми е процесора. Виж колко ти взема. Процеси, производителност 56 процесор. 53, И 52, втория епизод с колко FPS го снима? с 30 между 17. Ехе. Трено са менеши. В момента 52 процесор и 2 гигабайта и 110 мегабайта от рама. Ти колко рам имаше? 4. Той колкото мен, да. Да, ама Само обаче къде и аз си кажи процесора и видеокартата Да, какви са. знам. Видеокартата му на Crazy Roffle е същата като моята, но моята е малко по-нова серия. Неговата е 6000 и нещо, моята е 7700. А иначе са еднакви AMD Radeon. И двамата сте High с Windows Series. 7. Да, е еднаква видеокарта. Почти. И ти ще Ама ти процесор, трябва да минеш. ама процесора Но кажи. процесора ми е много по-силен. 4 ядра, 360 ГГц. Да. И пак конвертирам само и доста процесор изисква. Да. Ама обаче с този силен процесор няма как изисква повече от 50%. А иначе той бе. Той Тишо не смее да играе нищо докато конвертира. Ами да, рядко играе нещо докато конвертирам. На мен Minecraft, като бях преди да снимам, го видях с колко FPS беше докато бях в сървъра и ми беше с 70. Още 40 секунди и почвам да качвам първи епизод. Супер. Ти с какво конвертираш? Ой, Найви, видеоконвертер. Какво е това, бе? Това е много добра програма за конвертиране. Ма не е много използвана. Да, но пък е много бърза. 99%. Колко? Първи епизод, нали? Да. Тук А колко е голям? Не знам, още не ми е конвертирал на 99%. Не, дълъг имам предвид. Дълъг. 34 минути и 30 секунди. Намерих 43 гигабайта. Тъй, Дон. Тъй. Еск. На мен към тази студио 7 ми върши. Аз и аз добра искам работа. тази да конвертирам.
На мен е добра работа ми върши. И на мен. Какво искате? Я ползват. Ама те доста хора я ползват. Да. Аз осмицата не съм я пробвал. Тя бърва много осмицата. Много ли? Много. Аз ще поистрия малко от нещата, които имам, че доста хард са ми заели. Вече имам 605 гигабайта свободни, преди имах И колко 30. място ти заела, човек? Имам вече 600 и нещо, преди имах 300. Тъй, сега да изтрия първи епизод, защото вече го имам конвертиран. Тъй, 0,98 гигабайта. Това Значи прави... около 900 и нещо мегабайта. Да. Толкова. Ти в твоя си провил 1988. 1088 на 720 За пиксела. ход колко чертички имаш? Николко. Николко. Ми да. Ще тебе те гледат по 80 хора. Да, ама обаче трябва да се получат чертички на ход, трябва да 100 и няколко дни да бъдат. Бати, той експанс, никъде няма регистрация в Avivax. Да, Има. сега ще... Тъй, Християн, видео with Farps. Тъй да видим кой е епизод първи, да го изтрия. Да си сейф на холма. Тъй, Ох, ето го първи епизод, ма няма да бързам да го трия от кошчето. да, Тъй, сега- поредица много ще е такова. Чудя се дали ще имат гледания то Out Team Survival. Според... 9 потребители! Тъй, Много малко е. Знам. За мен са много. Добре, да не е много. Мисля това за епизода. Коментирайте, оценявайте и чао.